Чудната кончина на Елена Мантурова. Към края на 1830 или началото на 1831 година Свети Серафим е трябвало да се раздели с най-любимия си приятел и послушник Михаил Василиевич Мантуров. Причината за това била следната. При избухването на Полската война някой си генерал Куприянов дошъл в Саров да измоли за себе си благословението на Свети Серафим в предстоящия поход. Той бил много богат и имал големи владения. При Свети Серафим той се запознал с Михаил Мантуров, който му направил необикновено добро впечатление със своята духовност и себеотверженост. Генералът тъй харесал Мантуров, че взел да го моли да стане срещу добро възнаграждение главен управител на неговите имения, докато трае военният поход. Мантуров виждал ясно колко тежък бил за неговата жена кръстът на доброволната бедност. Съблазнителното предложение на Куприянов му представило рядък щастлив случай да поспечели малко пари. Въпреки това Михаил Мантуров не побързал да се съгласи с предложението на генерала, а спокойно и обмислено отговорил: аз нищо не мога да сторя без благословението на отец Серафим. Светият отец му дал своето отеческо благословение с думите: радост моя, искат да те вземат от мене, какво да се прави, ти ми служеше предано, за тебе ще ми е мъчно, ала да откажа не мога, той е необходим на отечеството. Отпътувай, послужи му, братко. Той е военен, а селяните са обеднели, напуснати, тръгнали са по лош път и живеят зле. Не бивата и да ги изоставяме. Заеми се с тях ти, радост моя, отнасяй се с тях кротко и добре. Те ще те обикнат, ще вземат да те слушат, ще се поправят и ще се върнат към Христа. Аз повече за това те и изпращам, вземи и своята жена със себе си. Михаил Мантуров заминал с жена си за далечната губерния. Когато той пристигнал там, констатирал, че действително селяните са затънали в пороци и духовно безчувствие. Лоши управители ги били довели до разорение, това ги ожесточило и направило груби и недоверчиви. Всички почти напуснали православната вяра и били въвлечени в разкол. Михаил Мантуров, следвайки заветите на Свети Серафим, започнал да се отнася с простите селяци честно, търпеливо, снисходително и дори ласкаво. Отначало подозрителни и зли те отбягвали Мантуров. Но когато с течение на времето забелязали, че имат работа не с лицемер, а с един съвсем чист по душа праведен човек, те взели да се удивляват на неговата доброта и полека-лека така го обикнали, че почнали да хранят към него пълно доверие и любов. Грубите нрави взели да отстъпват мястото си на нови добри навици. Жестокостта и пороците изчезнали. Както децата се трупат около своя любим учител, тъй селяните взели да се стичат от всякъде към своя добър управител с всевъзможни въпроси, недоумения, молби и искания. Той на всички давал добри съвети и реална подкрепа. В скоро време състоянието на разорените селяни дотам се подобрило, че те от формени бедняци станали самостоятелни и заможни селяни. Михаил Мантуров, между другото, често ги увещавал да се върнат в православието, ала все не успявал да ги убеди. Толкова упорити разколници били те. Виждайки материалното замогване на селяните, Мантуров се радвал. Едно само било лошо. Местността наоколо била блатиста и маларична. Народът често боледувал, мнозина умирали. Сам Мантуров се разболял от малария в много тежка форма. Той веднага писал на сестра си да съобщи на Свети Серафим за болестта му и я помолил да го попита как да се лекува. Свети Серафим дал нареждане Михаил Мантуров никога и с нищо да не се лекува, да не се обръща за помощ към никакъв лекар и да не взима никакви лекарства. Като единствено целебно средство той му заповядал да употребява средата от топъл, добре изпечен хляб. Бедният Мантуров бил до такава степен изтощен, че с големи усилия можел едва да сдъвче меките трохи от средата на хляба. Това произвело у него толкова силно слабително действие, че болестта изчезнала. Излекуван по такъв начин, Мантуров започнал със същото средство, благословено от Свети Серафим, да лекува и всички болни наоколо и за всеобщо удивление изцерявал ги. Селяните, виждайки тук явно чудо Божие,
решили да скъсат с разкола и да се върнат в лоното на православната църква. Тъй Мантуров чрез своето послушание послужил за спасение на много човешки души, но неговото избавление от смърт коствало живота на неговата сестра Елена. Не много време след като тя докладвала на свети Серафима за писмото, получено от нейния болен брат, светият старец я повикал при себе си и рекал: „Радост моя, ти винаги си ме слушала. Ето и сега искам да ти дам едно послушание. Ще го изпълниш ли, майко?“ „Всякога съм готова да ви слушам“, отговорила тя. „Видиш ли какво, майко? Михаил Василевич, твоят брат, е болен и му е дошло времето да умре. Той трябва да умре, майко, а още ми е нужен за нашата обител, за сиротите. Та ето ти послушанието. Умри ти за Михаил Василевич, майко.“ „Благословете, отче“, със смирение и чудно спокойствие отвърнала Елена Василиевна Мантурова. Тогава свети Серафим възторжено и вдъхновено взел да беседва с нея за смъртта и бъдещия вечен блажен живот, като гледал с това да ослади сърцето и да го затвърди във великото и трудно нейно послушание. Елена Мантурова мълчаливо и съсредоточено слушала думите му, но неочаквано се смутила и извикала: „Аз се боя от смъртта, отче.“ „Защо ще се боим ние от смъртта, радост моя?“ отвърнал светият старец. „За нас тебе ще има там само вечна радост.“ Елена Василиевна се простила със свети Серафим, но щом прекрачила неговия праг, от изнемощение паднала в несвяст. Ксения Василиевна, нейната вярна послушница, която след смъртта на Устиня живеела заедно с нея и навред я придружавала, се спуснала да я вдигне и по нареждане на свети Серафим я положила в неговия погребален ковчег, който той постоянно държал при себе си. Светият старец донесъл светена вода, поръсил я, дал и да пине от нея и по такъв начин я свестил. Като се върнала у дома си, Елена заболяла, паднала на легло и казала: „Вече няма да стана.“ Според разказите на очевидци, нейната смърт била забележителна. Още в първата нощ тя видяла чуден сън. На мястото на голямата Дивеевска църква имало като че голям площад. Там се били събрали много хора. Изведнъж народът се раздвоил и стъписал, за да минат по средата двама военни, които се приближили до Елена Мантурова с думите: „Ела с нас при царя.“ Покорно тя тръгнала подире им. Те я довели до едно издигнато място, дето седели на тронове един цар и една царица, светеща в неземна красота. Елена се поклонила пред тях, а те й казали: „Не забравяй 25-то число, ние ще те вземем при себе си.“ Когато се събудила, Елена разказала на всички своя сън и поръчала да запишат датата. Само с 3 дни тя я надживяла. В последните дни от живота си Елена Василиевна се причестявала много често и поръчала да й направят маслосвет. Нейният изповедник, отец Василий Садовски, като виждал как тя бавно, но сигурно гасне, я посъветвал да уведомят за състоянието и нейния брат Михаил Мантуров. Но тя не се съгласила. „Не, отче, няма нужда. Аз ще взема да скърбя за тях и това ще смути душата ми, която поради той няма да се яви пред Господа така чиста, както трябва.“ В продължение на 3 денонощия до смъртта си Елена Мантурова била постоянно обкръжена от небесни видения. Малопросветените мислели, че тя бълнува. „Ксения, гости ще имаме“, казала тя веднъж на послушничката си. „Гледай у нас всичко да е чисто.“ „Кой ще дойде, майко?“ опитала в недоумение Ксения. „Кой ли? Митрополити, архиереи и целият духовен клир.“ В деня на своята смърт Елена Мантурова пак повторила: „Ксения, сложена ли е масата? Скоро ще дойдат гостите.“ Ксения Василиевна изпълнила веднага желанието на умиращата, като покрила масата с чиста бяла покривка. „Гледай, Ксения, всичко да бъде чисто, колкото е възможно по-чисто.“ Когато видяла, че желанието й е изпълнено, Елена поблагодарила и рекла: „Ти, Ксения, не си лягай и не сядай, а тъй постой малко права.“ И изведнъж, като променила лицето си, с радостна усмивка извикала: „Света игуменке, майчице, не оставяй нашата обител.“
Дълго със сълзи на очи умиращата се молила за Дивеевската обител и все говорила нещо непонятно за околните. После съвсем утихнала. Но подир малко, отваряйки очи, тя повикала Ксения и казала: къде си ти? Внимавай, още гости ще дойдат. И после изведнъж възкликнала: идва, ето и ангелите, ето венец за мене, ето венци за всички сестри. После говорът и пак станал непонятен. Ксения се оплашила и извикала: майко, вие си отивате вече, да викна ли свещеника? Не, Ксенийки, почакай още, отвърнала Елена Мантурова. Аз сама ще ти кажа, когато дойде време. Няколко часа минали и най-сетне тя поръчала да дойде отец Василий Садовски да извърши маслосвет и за сетен път да я причасти със светите Христови тайни. Когато се изповядала, тя разказала на отец Василий за едно свое чудно откровение, с което Бог я веднъж удостоил. По-напред аз не биваше да разправям това, обяснила Елена Мантурова, но сега вече мога. Аз видях в храма, сред разтворените царски двери, величествената царица в неизказана красота, която ми кимна с ръка и рече: върви след мене и гледай какво ще ти покажа. Ние влязохме в един дворец. При всичкото си желание аз не мога, отче, да ви опиша неговото великолепие. Той беше целият от прозрачен кристал, а вратите му, бравите, дръжките и украсата от най-чисто злато. От голямо сияние и блясък трудно можеше да се гледа към него. Той като че ли цял гореше. Щом дойдохме до вратите, те се отвориха сами и ние влязохме като че в един безкрайно дълъг коридор, по двете страни на който имаше затворени врати. Ние се приближихме към първите врати, които също сами се разтвориха. Аз видях огромна зала. В нея имаше маси, столове и всичко това блестеше в неизказана украса. Залата бе пълна с големци и юноши с необикновена красота, които седяха. Щом ние влязохме, всички станаха и мълчаливо се поклониха до пояс на царицата. Виж, каза тя, като посочи към тях с ръка, това са моите благочестиви купувачи, т.е. купувачи на духовни богатства. След като ми предостави достатъчно време, за да ги разгледам добре, царицата излезе и вратите сами се затвориха зад нас. Следващата зала беше още по-красива. Тя бе цялата заляна в светлина. Беше пълна само с млади девойки, една от друга по-хубави, облечени в дрехи необикновено сияйни и с блестящи венци на главите. Тези венци се различаваха по своя вид. Девойките седяха, но при нашето появяване всички мълчаливо станаха и се поклониха на царицата до пояс. Разгледай ги добре, хубави ли са и дали ти се харесват, каза ми тя милостиво. Аз започнах да разглеждам посочената ми страна в залата и какво мислите? Изведнъж виждам, че една от девиците, отче, страшно прилича на мене. Като разказваше това, свидетелства отец Василий Садовски, Елена Василиевна се смути, спря се, но после пак продължи. Тази девица се усмихна и ми се закани. После по указание на царицата аз започнах да разглеждам другата страна на залата и видях на една от девойките венец, но толкова красив, че даже и завидях. И всички тия, отче, бяха наши сестри, живелите преди мене в обителта, сега още живите и бъдещите. Но аз не мога да ги назова по име, защото не ми е позволено. Като излязохме от тази зала, вратите на която също така сами след нас се затвориха, ние дойдохме при третия вход и влязохме пак в зала несравнено по-малко светла, в която също така се намираха наши сестри, както и във втората, и то бивши, настоящи и бъдещи, също с венци, но не тъй блестящи. И за тях ми е забранено да говоря. След това ние минахме към четвъртата зала, почти полумрачна, напълнена също с сестри, само че са сегашни и бъдещи, които или седяха, или лежаха. Някои бяха сгърчени от болки и нямаха никакви венци, лицата им бяха унили. Върху всичко и всички лежеше като че печатът на някаква болка и неизразима скръб. А това са нехайните, каза ми царицата, като сочеше към тях. Виждаш ли колко е ужасно нехайството? Ето, те наистина са девици, но поради своята немърливост никога вече не могат да се радват.
И това са също наши сестри, отче, но на мен ми е забранено да им казвам имената. Завършила Елена Василиевна и горко заплакала. След изповедта Елена Мантурова се причастила и отец Василий си отишъл. Когато ударили камбаните за света литургия, умиращата праведница се обърнала към своята послушница. Ксения, иди на литургия и се помоли за всички нас. Какво приказвате, майко? Изплашено извикала Ксения Василиевна. Ами ако изведнъж... Умрете, искала да каже тя, но се въздържала да довърши мисълта си. Елена Мантурова прекрасно я разбрала и отвърнала. Нищо, аз ще те дочакам. Когато Ксения се върнала от църква след света литургия, Елена Мантурова я срещнала с думите. Ето виждаш ли, аз ти казах, че ще те дочакам и те дочаках. После се обърнала към другите сестри, които били при нея в килията и им рекла. За всичко ви благодаря, а вие заради Христа простете ме. Ксения видяла, че Елена Мантурова изведнъж цялата се озарила от небесна светлина и чувствайки, че нейната духовна майка вече си отива, уплашено се спуснала към нея и започнала да я моли да й отговори на един неин въпрос, който напоследък я мъчел. Майко, аз нощес не посмях да ви тревожа и питам, а ето сега, когато ни напускате, кажете ми, майко, заради Господа ми кажете, видели ли сте Бога? Невъзможно е за човеците да видят Бога, към когото не смеят да погледнат дори и ангелските чинове. Тихо и сладко запяла Елена Мантурова на църковно-славянски език познатата църковна песен. Но Ксения продължавала да моли, да настоява и да плаче. Тогава Елена Мантурова й казала: видях Ксения. И лицето й станало възторжено, чудно, ясно. Видях го като неописуем огън, а царицата и ангелите видях просто. А с вас, майко, пак запитала Ксения, какво ще стане с вас? Надявам се на милосърдието на моя Господ, Ксения, отронила смирено прибиращата се на небето праведница. Той няма да ме остави. След това тя взела да говори за църквата, как и какво трябва да се прави, за да бъде тя всякога в пълна изправност, и накрай почнала да настоява да бързат послушничките и да я приготвят за погребението. Пригответе ме по-скоро, без да отваряте вратите, и още сега ме изнесете в църквата, иначе сестрите ще ви попречат и не ще ви дадат да ме приготвите. Късно е, майко, едва ли ще успеем до вечернята, й отвърнала Ксения. Не, ще успеете още, бил отговорът на Елена Мантурова. Както ви казвам, така направете, слушайте ме и по-бързичко всичко правете, иначе Бог ще ви накаже, после ще съжалявате, но ще бъде късно, не ще можете да върнете пропуснатото. Сестрите след тия думи започнали бързо да я нареждат. Ох, Ксения, що е това? Неочаквано извикала умиращата, като се притиснала изплашено към послушничката си. Що е това? Какви безобразни са тия двамата? Това са врагове, но тези вражески козни не могат сега вече нищо да ми сторят. Като казала това, тя съвършено спокойно се протегнала и издъхнала. Това станало на 28 май 1832 година. С пълно право праведницата настоявала при заключени врати още жива да я приготвят за погребението, тъй като едва успели послушничките да изпълнят това и сестрите, които извънредно много я обичали, като узнали за нейната кончина, насила счупили вратата и се втурнали със страшно ридание в мъничката и килия. Поради това невъзможно просто било да я положат в изпратения от свети Серафим ковчег. Всички в трогателен безпорядък се трупали около скъпата покойница. В тая минута забили камбаните за вечерня. Това помогнало на послушничките да изнесат покойната и да я поставят в църквата. Надянали една риза от свети Серафим и едно просто монашеско расо, турили и кърпа на главата, а в ръцете й сложили броеница. Косите й били прибрани под шапчицата, направена от наръкавниците на свети Серафима, която той бил подарил по случай нейното расофорно пострижение. Тя била на 27 години, когато починала. В Дивеево прекарала всичко 7 години. Необикновено красива при живе, тя и в ковчега имала привлекателен вид.
Свети Серафим, който по това време си бил в Саровския манастир, усетил духом смъртта на Елена Мантурова и казал радостно на работещите при него дивеевски сестри: по-скоро идете си в манастира, там вашата велика игуменка се прибра при Господа. Елена издъхнала точно в навечерието на празника Петдесетница. На другия ден Свети Дух във време на заупокойната литургия, когато пеели херовимската песен, пред всички присъстващи покойната Елена Мантурова 3 пъти като жива се усмихнала радостно в своя ковчег. Погребали я до гроба на основателката на Дивеевската обител, монахиня Александра. Много пъти до тогава се опитвали в този гроб да заровят други покойници миряни, но монахиня Александра, която изглежда не желаяла това, всеки път извършвала чудо. Гробът дори и при сухо време се напълвал с вода и погребването там ставало невъзможно. Сега обаче гробът останал сух. В него спуснали чудната млада праведница. На 3-тия ден след смъртта на Елена, Ксения Василиевна отишла при Свети Серафим, цялата обляна в сълзи. Като я видял, светият старец, който сам обичал покойната с не по-малка духовна обич, отколкото я обичали сестрите, се смутил духом. Но бързо се овладял и казал: защо плачете? Трябва да се радвате. На 40-тия ден ела тук, а сега си иди си у дома. През всичките 40 дни трябва непременно да служите литургии и ако е нужно, валяй се в нозете на отец Василий, но го склони да служи литургии. Задавена от сълзи, Ксения си отишла, а отец Павел, съседът на отец Серафим по килия, наблюдавал как светият старец дълго ходил насам натам из килията си и някак разтревожен възклицавал: нищо не разбират, плачат. А ако бяха видели душата и как летеше, като птица хвръкна, херовимите и серафимите й направиха път да мине, тя се удостои като дева да седи недалеч от Света Тройца. На 40-тия ден Ксения Василиевна дошла пак при Свети Серафим съгласно неговата заповед. Старецът, утешавайки любимата послушница на Елена Мантурова, радостно й рекал: колко сте глупави вие, радости мои, защо плачете? Това е грях. Ние трябва да се радваме. Нейната душа хвръкна като гълъбица, възнесе се към Светата Троица. Пред нея се отдръпнаха херовимите и серафимите и цялата небесна сила. Тя е прислужница на Майката Божия, тя е придворна на небесната царица Майко. Ние трябва само да се радваме, а не да плачем. След време нейните мощи и мощите на Мария Семеоновна ще почиват открито в обителта, тъй като те дотолкова угодиха на Господа, че се удостоиха с нетление. Видиш ли, майко, колко е важно послушанието? Ето, Мария колко беше мълчалива и само от радост, понеже обичаше обителта, наруши моята заповед и разказа малко нещо. И все пак само заради това при откритието на нейните мощи в бъдеще ще бъдат предадени на тление устата й. Православното вярващо сърце с надежда очаква сбъдването на това още неизпълнило се пророчество на Свети Серафим. Откриване на мощите на двете най-праведни сестри от Серафимо-Дивеевската света обител – Мария Семеоновна и Елена Мантурова.